още не е дошъл. Ударена е отзад колата. Чакава да се отваря, да го намира ударена. Да. А кой кога удари? Дъвто бъска. Моля? Дъвто бъска, значи. Иначе има ли някакви вреди по някакви дни? Ами, вълбони се, ама прегледали се го и чакаме. А вие сте Сайт днес в България.